Огънът на Ранчо Диво сърце. Правим огньове, на които каним мъже да се присъединят. Без маски, без глупости, без вулгарност, без лъжи. Просто хора около огън. В свят, в който всички се опитват да изглеждат силни, успешни и непоклатими, ние създаваме място, където човек може да бъде просто човек. Място, където не е нужно да доказваш нищо. Място, където можеш да седнеш, да погледнеш в пламъците и да кажеш истината за себе си. Огънят събира хората от хилядолетия. Около него са се разказвали истории, взимали са се решения, споделяли са се страхове и надежди. Огънят топли, но и пречиства. Той е символ на вярата, на силата и на истината. Тук не търсим съвършени хора, търсим честни хора. Място, където можем лично да споделим сърцата си, провалите си, грешките си, местата, където ни е неудобно да говорим. Местата, където понякога потъваме, в семейството, в отношенията, в работата, в собствените си мисли. Дните, в които не сме сигурни кои сме и на къде вървим. Ние не предлагаме готови отговори, Бог ги предлага, но предлагаме молитва към Него и братско ухо, което слуша. Ухо, което няма да превърне думите ти в история за разказване. Защото една от най-грозните човешки слабости е да носим чуждите рани като чужди истории. Огънят достига над 600 градуса. Малко неща могат да устоят на него. Златото е едно от тях. И сърцето на човека също е създадено да издържа на огъня. Не защото е твърдо, а защото е ценно. Понякога животът ни минава през огън. Изпитания, съмнения, загуби, трудни решения. И точно там се вижда какво има в нас. Светът постоянно ни повтаря, че трябва да се справяме сами. Че силният човек няма нужда от никого. Може би затова историите за самотни герои са толкова популярни. Супермен, Батман, героят, който се справя сам. Но ние не сме създадени да воюваме сами. И често точно там започва нашият провал. В самотата. Човекът е създаден за общност, за братство, за огън, около който да седне и да бъде разбран. На ранчото огънят не е просто огън. Той е покана. Покана да спреш, покана да говориш, покана да слушаш, покана да си спомниш, че не си сам. Понякога силата не идва от това да крещиш. Понякога силата идва от това да седнеш в тишината и да кажеш истината. Имаме нужда от обединяване, дори когато светът ни казва обратното. Имаме нужда от вяра, дори когато сме уморени. Имаме нужда един от друг, дори когато ни е трудно да го признаем. Огънят гори. Братството чака. Историята ти има място тук. Свържете се с нас за следващия огън на Ранчо Диво сърце.